Здравей. Не ви казвай здравейте участници. Здравейте, какво става? Казвате, това е Ендъргол. Айде бе, идвай бе, какво? Идвам бе. Идвай бе. Идвам бе. Идвай. Ма се познай ни с тях бе. Да, ще го качваме. И здравейте хора. Тотка не Аз съм представя. Ендъргол. А това е The Ето Player. се снима, виж ли, 25-6. Ето е The Player. Ох, бе, Букук. Аре бе. Гледай. Убивай прасета. Убивай ги, избивай всичко тук. Чай, аз ще направя... Аз ще направя по един меч, аз ще направя по един меч. Аз на мен, брат. Снимаме. Да, дава. Папи, да ти направя ли един меч? Бе, ламе тук, да. Аз ще направя една, брат. Добре. Убихте. Много бавно се чупи. Избивай ги, аз и сега ще направя по един меч. Давай се. Няма да се даваме. Колко? Само си взех храната. Айде, ела да ти дам на един меч. Чакай само да я убият тази крава. И направя една брада за мен, си направиш една кучка, още една брада си направя. Аз не си направих една брада. Айде, ела. Ела, ти дам мечовете. Ето ти два меча направих. Ето ти един. Ето ти втори. По-тихо е, Бук. Ще правим ли пикник? Не, аре, ела да си търсим къщата, къде да ни е. Няма да е на тук някъде. Аз почвам да огладнявам. Айде, идваш ли? Аз в момента ям. Виж ли ме? Прасе, има свиня, убивам. Убивам я. Аз ще убия. Аз съм с братва, бе. Давай. Аз съм огладнял повече от него. Да, бе. Къде? Аз съм огънял много повече. Къде е това прасе? Ето го прасе. Не го яш. Ще го изпечем, за да не... Ето ме и бия една свиня. Не я убих. Вау, колко пъти ударих. Няма да яде, бе. Само ще си хабиме паржолите. Трябва да. О, има от едни специални дървета. Бързо идвай след мен. Къде си? Ота. Виждам те. Ето има още едно прасе, ще го убия. По-бавно. По-бавно прави. Чакай да убия едно. Аз ще го убия това. Аре, идваш ли? Ти зареждам. Къде си, бе? Къде си, бе? Ти къде си? Аз тичам. Не тичам просто. Ето, да, видях. Къде си? Да, ето те. Ето ела. Чай, видях. Ето, там има специални. Ето там има едни специални дървета. Ела, бързо. Аз не мога да тичам. Добре, ще чакам там. Има и отровни. Само напреда, нали виждаш не там дървета пред теб? Да. Само напреда там. Да, снимаме в момента. И е 3 минути и 4. О, заек! Ще го убия. Зайче. Убивай го. Но той не може да се убият. Те са много бързи. Да. Там има едни много специални дървета, които са много редки. Ето тук. Да, знам. Аз ще взема малко, аз ще отсека едно. Това от оранжевите. Да, те са много специални. Да. О, свиня! Има свиня, няма да развързвам, ще убия. Има 3 свини, бе. Идвай да ги избиваме. Чакай, да, съм много гладен. Сега ще ги изпърлиме. Ето го тук. На 3 пържоли. Вече не мога да... Аз не мога да бягам. Аз съм на 2 пържолки. Добре, събирай там дърво, ще избивам. Сега ще Пак ще умра от Няма да умираш. Ще живееш. Къде има? ни печка. Да, аз тръгвам да копая подолу, да си направя... Дай ми малко дърво, Ето, не, чакай, не ми е нужно. Не ми е нужно. Аз съм бавния. Не дай, ще се изръсиш. Знам. Копая за камък. Аз съм няк. И аз вече съм бавен, защото и аз вече не мога да бягам. Да, снимаме. Защо сте гладни? О, папи е на едно бутче. Дай, сега ще му дам храна. Няма да умираме, бе. Ние сме най-добрите, бе. Кой ще умира, бе? Бавняк. Ще падна. Не падай, бе, ще умреш. 19. Идвам. Бум. Из дърво. Попреш, дай ми дървото. Ям. Бутче. Не, бе, плъти месо. Не яш. Да прави печка, бързо. Правя я. Правих я.
Слагай нея прасешките пържоли. Ако имаш прасешки. Нямам повече. Какво да го опече? Дай ми, бързо, дай ми всичкото си дърво. Дай ми го. Аз ти го дадох. Да го обработя. Бързо! Не знам пържолите, що се печат с... Ето, вземи, да се наядеш. Хвърлям ти една пържолка. Къде? Опечена ли е? Да, опечена. Яши. Сега ще дам още една. Ето ти още една. Чай, аз ще изям една. Добре, яш. О, напълни ми душата. Ето ти на тебе. Ето ти, дръж. Не. По-тихичко. Яш. Аз да се наядам. Аз повече няма да ям. Аз. Не, имаше още едно Мога бутче. да тичам. Чай да ти се нахрани още едно бутче. Добре, аз ще си опържа от моята вода. Ето, вземи. Не бе, аз си изядох. Не опечено, за да ми... Нищо, айде. Чай, чакай да взема тук нещата. Къщата ни е тук, искаш ли да бъде? Не, трябва да не е някъде по-надалеч. Направете я скришно така. Ето, идваш ли? Крастинга, взели го. Да, бе, всичко съм взел. Пещера. Скришно я направете и така изродите няма да ви влизат вътре. Идваш ли? Още не мога да... Бягам, спокойно. Аз сама ядох. Бягам. 6 минути става. Да. Аре, бе, не мога. Що? Зад мен е той. И поти. О, пещера, бе. Аре да изследвам, искаш ли? Аре. Хвърлям се. Долу съм. О, има кол. Убирай. Го, виждам! Кол! Зад мене, бе, зад мен. Нямам кирка. Ела при мен да ти дам. Да си направиш една. Дай кирка, ау! Падна. Оф, много бавно. Чай, Дай кирка, че видя. да направя по една камена, искаш ли? Да. Ето, чай да направя. Аз направя... Чакай, един меч за теб. И пръчки още. Два меча. Кирки. Да, дървени. Ето че една каменна кирка. И един камен меч. Да. Ето че един каменен меч. За мен е брадвичката. Да. Айде, почвай да копаеш кола. Айде. Копай. Аз видях една там. Да, бе, купи. Няма да търсим все още. Не сме го Си здръси. Не сме намерили. Ще търсиме после. Първо дори не сме намерили копачи. Ти не се обаждай се Какво става? Аз ще знаят повече за Майнкрафт. О, тук има още едно коло. Да, Моми, той е аз знам повече от тебе. да направя много пъчки. Търчи. Готово, намерих 30. Имам 40 торчели там. 48. И це според тебе добра ли съм на Майнкрафт? Не ми ги давай, чак. Слизай. Къща от Ела. един ден. Не го барай. Навръщаме. Survival. Слизай да търсим айрон. Тикви точи, тиквай. Айрон! Не го барай. Аз го взимам. Не, дай ми го после. Да вземеш. Ти го взимаш. Как питате в тая? Дай, ние намерихме Всички наръчници. Намерихме. Е така. Много ми е хора, бе.